Ако те първо ще наемаш имот, днес ще ти покажа важните неща, на които да обръщаш внимание. Как да намерим най-изгодния имот? Какво е подценена оферта? Кои са евтините райони в София? Как можем да се ориентираме какви са цените в определен район? Как да си изберем имот? Какво да правим по време на оглед? Как да изберем правилния наемодател? На какво да обръщаме внимание по време на подписването на договора? И общо взето всичко от първата мисъл да наемеш имот до взимането на ключа. Ако си студент, който ще търси жилище в София, трябва да си отговориш на няколко въпроса преди да вземеш решението дали да живееш под наем или да живееш в общежитие. Първият от които е колко самостоятелно би искал самия ти да живееш. Дали те притеснява това да имаш съжителство с някой или не би имал никакви проблеми. Вторият въпрос, на който трябва да си отговориш: искаш да живееш във високо качество апартамент или не те интересува по никакъв начин къде се намираш и къде спиш. И третият въпрос, който е един от най-важните, е това какво може самия ти да си позволиш. Сега ще ти дам няколко насоки, които биха ти помогнали в откриването на правилното жилище за теб. Най-лесният вариант за теб би бил, ако имаш познат брокер, който оперира в София, имаш доверие на този човек, ангажирай го него да намери подходящо жилище за теб. А ако нямаш такъв, приключението за теб започва. Така че първото нещо, което правят голяма част от хората, това е да влезнат в имотните сайтове. Влизаме в най-разпространеният, бих казал, това е Имот.bg. Влизаме в град София, избираме наеми, избираме студентски град. Тук е много важно да уточним това, че ще бъде студент, по никакъв начин не те задължава да живееш в студентски град. Но нека да започнем оттам. Предполагаме, че сме скромни, ориентираме се към едностаен апартамент, в случай, че ще живееш сам. Сега тук искам да обърна внимание на нещо, което много малко хора гледат и много малко хора забелязват, а то е средната цена на имотите в извадката и средната цена на квадратен метър на нашето търсене. Защо това нещо е изключително важно? Защото това е осреднено на всички предложения, които имаме в района. Какво значи това? Там са включени и евтините имоти, и по-скъпите и луксозни имоти, в общи линии абсолютно всичко. Какво значи това? Че средната цена на предложение в нашето търсене е хикс сума. Това може да ни бъде една опорна точка, по която да се ориентираме кое предложение е окей и кое не е окей. И в случая дали е надолу или нагоре, да търсим каква е причината за това нещо. Започваме с първия апартамент, който може да се види по всяко време. Най-евтиният имот от позиционираните в Имот.bg е 650 лева едностаен апартамент, което наистина е страхотна оферта, ако разбира се, ни устройва като качество. Влизаме в имота и какво ни прави впечатление. Ето тук попадаме на изненадата в обявата. Изненадата е, че това е партерно помещение. Написано е, че има балкони, което е интересно. Балкон, честно казано, не виждам. Но да, има нещо като обособена тераса. Това е причината имота да бъде на такава цена, защото е партерно помещение. Тук всеки трябва да си отговори на въпроса дали партерното помещение е за него, дали не би му създавало някакво безпокойствие и така нататък. Вече оттам нататък преминаваме към едностаен апартамент, който изглежда доста по-впечатляващо. 350 евро, 50 квадрата, втори от 6 етаж. Наистина изглежда доста апетитно, изцяло обзаведен. Какво виждаме? Имаме средна цена за района 11 евро на квадрат. Тук виждаме средна цена 7 евро на квадрат. Много е важно, когато гледате обяви, да обръщате внимание на това нещо и да си зададете въпроса защо въпросният собственик на имота или в случая агенцията, какъв би им бил мотива да пуснат въпросния имот на толкова подпазарна, бих казал, цена. Тя наистина в случая е подпазарна, защото виждаме един апартамент, който е на среден жилищен етаж, втори от 6, отоплява се на климатици, напълно обзаведен, като обзавеждането, това, което виждаме по снимките, е в доста добро състояние, бих казал. Но тук много ясно трябва да подходите с много въпроси към тези хора, за да разберете всъщност каква е причината апартамента да е с 4 евро на квадрат по-ниска пазарна цена. Или иначе казано, ако средната цена на квадрат я поставим за ориентир, 50 квадрата с 4 евро надолу, това означава, че въпросният собственик се съгласява да отдава имота си на 200
евро надолу спрямо квадратурата на имота. Продължаваме надолу да разглеждаме и виждаме, че цените стигат до 450 евро, което ето тук виждаме един апартамент, който е отново на добри пазарни условия. Та в общи линии цените са едни от най-високите в София. Оттам нататък какво правим в случая? Решаваме, че студентски град ни е една идея над бюджета. Хубаво е да разгледаме околните райони, като Мусагеница, Дървеница. Бих казал, особено за по-активните студенти, буквално могат да стигат пеша до студентски град. И е един страхотен вариант, с който спестяваме в общи линии около 100 лева, което са малко над 10% от сходните предложения в студентски град. Тук стигаме до въпроса, добре да е, кой е най-подходящия район за мен и къде да търся апартамент. Тук ти сам трябва да си отговориш на въпроса, или ако не можеш да си отговориш на въпроса, да се консултираш с някой, който е запознат и може да те посъветва. Да, може да пътуваш една идея повече, но ако си ограничен от бюджет, това би било страхотен вариант. Ако пък наистина си много ограничен от бюджет, общежитието студентски град също не е лош старт. Но дори Люлин като вариант за район, в който можеш да се настаниш, бих казал доста окей. Защо? Защото с метрото се стига бързо до Геме Димитров. Оттам нататък се хваща автобус за няколко спирки и си в центъра на студентски град. Наемите в Люлин вече са доста по-ниски от това, което гледаме в студентски град, Дървеница, Мусагеница, районите на Младост и прочие. На въпроса дали можем да живеем до 500 лева в София, самостоятелно жилище, да, има такъв вариант, но тук трябва да тръгнем с ясната представа, че апартаментите първо са много малко, второто, което е, тук не трябва да се съобразяваме с район, а в общи линии където излезе. Качеството, разбира се, там изискванията трябва да им бъдат минимални, все пак това, което даваме е минимално на фона на масовите предложения в София. Така че сега ще видим дали може да открием нещо за 500 лева в Люлин. Дори в Люлин това, което виждаме е следното. 295 евро, по това, което виждаме необзаведен апартамент. Та в общи линии дори в Люлин виждаме имот, който е на 8 евро на квадрат, за необзаведен. Ако можете да си донесете половината покъщнина, да, би било подходящ вариант, но със сигурност за 500 лева, това, което аз бих ви посъветвал, ако се ориентирате да търсите в наистина доста нисък бюджет, трябва да има човек, който следи непрекъснато пазара за вас. Да преминем нататък. Харесали сме си вече имот. В случая едностаен апартамент, студентски град. Отново обръщаме внимание на това, че става въпрос за доста подпазарна цена от средното в района. Така че първото нещо, което правим е следното. Виждаме цената, по какъв начин имотът е позициониран спрямо останалите предложения. Ако имаме по-ниска цена, четем описанието, за да се запознаем по-детално с имота. Ако там всичко ни хареса и всичко е окей, звъним на въпросната агенция или на отговорният брокер. Провеждаме разговор с него. Задължително, когато звъннем на случая частното лице, брокера, агенцията, без значение, да разберем каква е причината за ниската подпазарна цена на въпросния имот. Тук аргументите могат да бъдат хиляди, важно е вие да прецените дали са основателни. Имайте предвид, най-важното нещо е да стигнете максимално бързо до оглед. Да, по телефона може да изговорите хиляди неща, но най-важното нещо е да се стигне максимално бързо до оглед. Имате ли тази възможност? Наистина съвета ми е, дори да се налага да излезете от работа, излезте от работа. Има такива предложения на пазара, има наемодатели, които търсят наистина качествени наематели, както се казва, подбират си хората и за да имат тази възможност, самите те съзнателно пускат имота на една идея под пазарна цена, за да може да привлича по-голям интерес и оттам нататък самите те да имат избор от наематели. Така че имате ли възможност, директно отивайте. И тук, може би при някой би възникнал въпроса, добре де, не мога ли да наема имота без брокер? Всъщност, може да наемеш имота без брокер, този специално не, защото в случая се рекламира от брокери, но какво би рискувал, ако търсиш апартамент без брокер? Реално, как се случват нещата? Един брокер има активно търсещи хора, които търсят определен имот. Да кажем, че тези хора имат сходно търсене с теб. Въпросният брокер следи непрекъснато имотния пазар и какво ново излиза на него. Казва си, и аз ще следя имотния пазар непрекъснато. Да, ама ще го следиш един, два, три пъти през целия ден.
брокерът прави това нещо почти непрекъснато. Излиза нова оферта на пазара или по някакъв начин той достига до нов имот в съответния район или в съответното търсене. Какво се случва оттам нататък? Първото нещо, което този брокер прави, е да съобщи на неговите активно търсещи наематели за новата оферта и да организира оглед там. Или иначе казано, частното лице, когато търси имот и се стреми да не наеме с брокер, първо изпуска голяма част наистина добри оферти. Второто, което се случва, офертите, до които той евентуално би стигнал, са оферти, на които вече са проведени немалко огледи от брокери, които работят активно, следят пазара и когато има ново предложение, първият им ангажимент е да организират оглед с техните активни клиенти. И това е нещо абсолютно нормално и в крайна сметка това е една от причините наемателите да заплащат комисионна. Те имат възможността по този начин един човек да работи буквално за тях, да следи абсолютно всичко и когато има нещо подходящо ново на пазара, те да са едни от първите, които ще имат възможност да стигнат до него. И какво е следващото нещо, което трябва да направим? Когато стигнете до оглед на имота, ако стигнете до такъв, да видите от първо лице има ли причина този имот да бъде на толкова ниска цена. Каква може да бъде причината? Може да бъде причината мухъл, теч в апартамента, понякога сграда без акт 16 или иначе казано имот, който е на промишлен ток, което означава, че сметките са доста по-високи. Наистина причините могат да бъдат доста. Бъдете бдителни. След като се чуем с брокера, оговорим се за оглед и стигнем до апартамента, имаме два варианта. Позитивният вариант, в който качваме се в имота, то е всичко това, което сме търсили, допада ни жилището и оставяме или капаро в брокера, или директно правим среща с собственика и подписваме договор. Съветът ми тук към вас е, ако жилището наистина ви харесва, представяте си да живеете в него и покрива нуждите, които имате, направете всичко възможно най-бързо да гарантирате имота за себе си. Или какво имам предвид? Дори капаро в какъвто и да било размер, вече това трябва да се обсъди с брокера, каква е оговорката им и със собственика. Оставете капаро в брокера, ако няма възможност на момента да подпишете договор за наем. Това е добрият вариант. Кофти вариантът е, влизате в имота и имотът няма абсолютно нищо общо. Има случаи, в които на снимките не се вижда детайлно в какво състояние е жилището. Има доста амортизирани имоти, има такива, които имат влага, имат мухъл, неприятна миризма или иначе казано далече от това, което самите вие сте си представяли, когато сте видяли обявата. В този случай имате няколко варианта. Най-добрият от тях е да си отговорите на въпроса дали брокерът, който ви представя имота, ви изглежда като човек, на който можете да се доверите за по-нататъчното ви търсене. Да поговорите малко по-надълго и на широко с този брокер, това какви са вашите предпочитания, какви са нуждите ви и какво може самия той да ви предложи. Ако не може да предложи нещо на момента, да ви го предложи в бъдеще. Или иначе казано, този човек да започне да работи активно за вас. Да следи пазара, да следи новите предложения и да ви държи буквално в течение с това какво се случва. И като една добавка, най-добрият вариант и това, което аз лично бих ви посъветвал, освен да видите имота, за който сте позвъняли, попитайте брокера да ви представи други подобни предложения в района, с които разполага и до които може самите вие да стигнете. Не заради друго, ами това да вземете информирано решение, било то дори за жилище под наем, е изключително важно. Как се взима информирано решение? Когато имаме нужната информация и база за сравнение. Това, че вие може да проведете 2, 3, 4 огледа в рамките на час, час и половина е нещо абсолютно нормално. И да, на много хора е нужно, когато те не са сигурни в имота, който виждат. Хубаво е да имате база за сравнение и е хубаво да имате нужната информация, за да бъдете убедени в решението, което взимате. Сега, както казахме, има два варианта в случай, че сме харесали имота. Единият е да оставим капаро в брокера, другият вариант е директно, в случай, че собственикът има възможност и е на разположение, да подпишем договор за наем. Какво трябва да наблюдаваме тук? Първо, изключително важно е да си прочетем внимателно договора за наем. Също така, в случай, че имаме дори
най-глупаво звучащия въпрос да го зададем, за да ни бъде ясно с какво се ангажираме и оттам нататък какви права и задължения имаме. Собственикът от другата страна, той какви права, какви задължения има, за да може да нямаме казуси, които възникват в бъдеще и ние да нямаме решение на тях. Какво е важно да обърнем внимание? Собственикът какъв човек е? Имайте предвид, че има много, меко казано, особени собственици, които наистина не спазват правата, които имат, нарушават ги, а пък задълженията въобще не ги интересува. Поговорете си малко повече с въпросния човек, разберете каква му е идеята, до момента какъв опит е имал, живяли ли са хора в имота, каква е причината да се изнесат и така нататък. Вижте го този човек как реагира, какво отношение има към вас. Да, нормално е да е една идея по-внимателен и по-взискателен към вас, защото все пак имайте предвид, най-често имот, в който се настанявате, това е имот, който струва 6-цифрена сума в евро, в левове, няма значение. Да, не са малко пари. Въпросният собственик дава ключовете си на някой, който познава от половин, един, максимум 2 часа. Имайте предвид и се поставете малко в неговите обувки, защото тук риска за него не е малък, а договора, това, което го обезщетява, е депозита или в някой случай двойния депозит. И като казах депозит, това е следващата стъпка, към която пристъпваме, ако всичко е наред с имота и продължим към наемането му. Какво означава депозит? Депозита е сумата, която оставяме като гаранция в собственика, че той няма да има пропуснати ползи, ако напуснем от днес за утре. Също така, ако напуснем и имаме неплатени разходи, сметки за вода, ток и така нататък, той ще има с какво да ги покрие и вече оттам нататък останалата част от сумата да я върне към нас. Допълнение към това нещо, причинените щети в едно жилище са изцяло за сметка на наемателя, когато са виновно причинени. Или иначе казано, тук не се зачита нормалната амортизация на имота или следите от обикновеното му ползване, а става въпрос за виновно причинени щети, счупване на мебели, изгаряне на дивани и така нататък. Да, случва се. Това е за сметка изцяло на наемателя. Демек, той трябва да се извади парите от неговия джоб. Депозитът не покрива това нещо, но някои собственици правят изключение. В случай, че е в по-малък размер от депозита, те поправят щетите и връщат останалата част на наемателя. И сега докъде сме стигнали? Прочели сме договора, знаем какви са ни правата и задълженията, нашите и на собственика, съгласни сме с абсолютно всичко, разбрали сме каква е сумата, която ще оставим като депозит, запознати сме какво е депозит и стигаме до подписването. Там вече нещата не са кой знае колко сложни, слагаме си подписа, 3 имена и получаваме ключовете от жилището. Оттам нататък остава само единствено да се настаним. И тук ще добавим един бонус съвет, защото не малко хора имат следното притеснение. Наемам имот под наем, в същия момент собственикът има ключ от имота, може ли да влиза когато си поиска? Не може. Когато наемем имот, ние придобиваме право на ползване на жилището, докато договорът е в сила. Или иначе казано, собственикът има право само и единствено по това какво е уговорено в договора и по това кога може според договора да посещава имота, само единствено тогава да влиза в жилището. Или в повечето случаи стандартно един път месечно с предварителна уговорка и потвърждение от наемателя. Тук изключваме случаите, когато самият имот по някакъв начин е застрашен от пожар, наводнение или каквото и да било подобно, или пък нечий живот в жилището е застрашен. А какво правим, ако се прибера и заваря собственика на имота да пие кафе в хола ми? Тук той е в тотално неизпълнение на неговите права, нарушава правата, които има, което означава, че по българското законодателство трябва да си търся правата по съдебен ред или иначе казано да имам претенции към този човек, че е в неизпълнение на договорните ни взаимоотношения помежду ни. Надявам се да съм ви бил полезен, желая ви успех в намирането на бъдещия ви имот, а ако имате нужда от помощ, можете да се свържете с мен.